На щанда на Volkswagen направи премиера първия електрически GTI, построен на база на ID2O, а от концерна обявиха официално, че серийното производство на малката електричка е вече одобрено. Много умело немските дизайнери са успели с добавянето на някои дребни штрихи и акценти да направят от ID2O този GTI. Типично за ID автомобилите в предната част има тънки светодиодни фарове, свързани с бяла светеща лента. Осветена е емблемата на Volkswagen, а върху десния край на модернизираната решетка отдолу надписът GTI показва дори на лъиците, че това е автомобил със спортен характер. Долната част на предницата е в матово-сиво, решетката е тип челна пита, има две червени скоби за тегляне и интегриран в долната част спойлер с надпис No Step. В двата отвора за въздух в предната броня са интегрирани вертикални дневни светлини. При поглед отстрани се забелязват пластмасови разширители на арките на калонците, под които едва се скриват гуми с размери 245 на 35 на 20, монтирани върху атрактивни двуцветни джанти. Върху предния край на предните врати и върху задния край на праговете има надписи GTI. Същото голямо лого може да открием и отзад, по средата на петата врата под емблемата на компанията. Модерните светодиодни стоп светлини и свързващата ги лента са леко затъмнени, като и тук емблемата Volkswagen е светеща. Спойлерът отзад е подобен на този при Golf Club Sport, а в бронята има дифузор с надпис ID GTI Concept по средата. В салона на концепцията всичко е модерно, но подчинено на темата GTI. Седалките са сградени LED системи за сърдечен ритъм, а интересна новост е възможността върху долния край на предното стъкло да се прожектира конфигурацията на пистата Нюргогринг. В същото време в ляво пред пътника до водача може да се прожектира и времето на обиколката. Триспицовия волан е с по-ниско монтирана въздушна възлавенца, за да прилича на онзи при първия GTI. Тук разбира се, формата е скосена отгоре отдолу и има бутони за управляване на функциите на автомобила. Въртящия селектор за избор на режими на движение е с формата на характерните за GTI моделите топка за голф. Зад волана има 10,9-инчов екран, изпълняващ ролята на табло с уреди, а по средата на таблото е монтиран втори 12,9-инчов сензорен екран за мултимедията. Под него е монтиран блокът за управляване на климатика. Технически данни за задвижването все още няма, но се знае, че то ще става от електромотор на предния мост през електронно контролиран диференциал. Ще има и електронна система, която ще генерира звук и имитация на смяна на предавки.